Дело номер 666. Вълкът срещу горската полиция. Място. Кабинетът на Шрек в Люлин 6. Магарето е секретар яде от инструкциите на Икеа. Вълкът. Господин съдия, това е тормоз! Спряха ме на входа на Враца, защото съм карал с 120 км в час през Копривата. Но бабата на шапчицата беше поръчала пица Маргарита и в приложението пишеше, че ако закъснея с 2 минути, рейтингът ми пада! Шрек удря с чукчето по масата. Рейтингът ти не ме интересува, вълк такъв! Тук не е мастер-шеф. Защо си бил облечен в нощница по време на проверката? Вълкът. Това е служебна униформа за по-добра аеродинамика. Плюс това, шапчицата ме заслепи с стоповете на нейната супра и аз обърках пътя. Вместо в кухнята, влязох в гардероба. Магарето. Шрек. Тук пише, че има и акт за липса на маска и ядене на доказателствата. Вълкът. Не съм ги ял. Само ги дегустирах за качество. Господин съдия, вижте ме. Аз съм жертва на икономиката. Алвин и катеричоците ми откраднаха бакшиша, а Маша ме подгони с резачката, защото съм стъпил върху маркирано дърво. Шрек, слушай сега, top-rated хищнико. Тъй като си превишил скоростта и си плашил бабите, присъдата е следната. Конфискувам ти тротинетката. Ще ходиш пеш до Пловдив. Обществен труд. 1 седмица ще помагаш на Пинокио да си намери краката в Икеа. Забрана. Да не се доближаваш до нищо червено. Нито шапки, нито ферарита, нито домати. Вълкът. Ама съдия. Шрек. Мъкни, че ще те направя на килим пред банята. Магаре, следващият. The court has reached a verdict. You are sentenced to community service in the Fairy Godmother's Potion Factory.